Вие сте с телевизионната игра "Познай коя е тази дума". Днес търсим дума, която за съжаление стана модерна последната една година. Тя е с 9 букви, започва с К, завършва на А и е свързана с пандемията. Наградата е 1000 лева. Звънете само за 300 импулса в минута. И така, К, харта, хурта, харта, хурта, харта, хурта, ланга, А. Алло. Да. Добър ден. Добър ден. Думата е катерица. Не е катерица. Не виждате ли, че думата е по-дълга? Значи дълга катерица. Пак, пак не е това думата, но вие останете. Останете много дълго на линия и предполагайте, давайте вашите предложения. Повтарям, търсим дума с К, която стана модерна последната една година покрай пандемията. Ало? Ало? Да. Каварма? Не. Тогава кървавица? Не. Качамак? Не. И какво изобщо доставяте от този ресторант? Това не е ресторант! Това е телевизионна игра, която се нарича "Познай коя е тази дума". Търсим дума, която започва с К, завършва на А. Става въпрос за нещо, което обикновено трае по 14 дни. Ало? Ало? Да. Думата е констипация. От този стрес покрай пандемията от 14 дни не мога да отида до тоалета. Запушен съм като Суетския канал. Съчувствам ви, но думата не е констипация. Моля ви, останете на линия и моите колеги ще ви кажат много рецепти за отпушване. Чакам следващото обаждане. Играйте за 1000 лева. К, харта, хурта, ланга, лунга, харта, А. Ало? Ало? Да. Клаустрофобия. Не е това думата. Точно това е. Заключих се в мокрото помещение у нас. Получавам пристъп на клаустрофобия. Не сте прав. Напротив, прав съм. Толкова е тясно, че не мога да седна. Погледнете положително на нещата. Вие сте затворен, но нашата линия е отворена. Търсим дума с К. Давам жокер. Трябва да познаете нещо, заради което сте принудени да си седите вкъщи. Ало? Думата е кьопол. Добре, как кьопол ще те принуди да седиш вкъщи? Как? Така. Аз много любим кьополу. Толкова е вкусно, че по цял ден намръдам от нас, ами седим на дивана и гребем кьополу с шепи от тенджерата. Даже не спа. Сън не ме лови, като знам, че има още цели 3 тенджери с кьопол за ядене. Господине, моля ви, останете на линия и разкажете подробно как сте направили толкова вкусно кьополу. Давам още един жокер. Думата започва с К, както вече знаете, и продължава последния начин. Ланга, харта, хурта, А. Следващия зрител. Ало? Да. Карамтира. Топло. Карамтира е топло. Не топло. Разваля ми, ако има тика, дуа студено. Не. Аз имам предвид, че сте близо. Дебе е близо. Аз съм още в Австрия, бе, нашио. Звъним да предупредим жената Тури Маста на Лея ракия и да оди една седмица при майка си. Добре сте го измислили. Останете на линия и разкажете подробно какво ще правите цяла седмица без жена си. Хайде, последен жокер. Думата е К-ра-н-ти-а. Свързана е с пандемията, заради нея 14 дни стоиш вкъщи. Звънете, за да спечелите 1000 лева. Ало? Ало? Да. Здравейте! Здравейте! Думата е карантина! Браво! Вие познахте! Печелите! Супер! Браво! Вие печелите 1000 лева! Но дистанционно, само на снимка. Ето, честито, това е вашата печалба. Само на снимка. На снимка. На снимка? Да. Не. Печелим ги истински, съвсем реално. Защото ви звъним от РЗИ. Нарушили сте карантината си и глобата е 1000 лева. Честито на нас!
Кратко социологическо проучване. Ако изборите бяха днес, бихте ли гласували за Владо Кузов? Какво? Кой сте вие? Аз съм Владо Кузов. Моля се! Колеги, затворете му на тоя! Търсим футболен термин, означаващ точка за един отбор. Следващия!